И правим втора част на мене и приятелката. Така, сега вече сме в мола. Ние свършихме преди с новината, че ще идем в мола. Така. Сега да сме в мола. Какво да си купиме? Опа. Къде изчезна? Уникални дирей. Аз не мога да го облека. Липсва. Какво липсва? Добре, не, тук ще се помотаем малко. Лаптоп, конзоли, игри. Робот. PlayStation 5. Леле, купуваме си. Лично аз искам да си купя лаптопче. Айде, купуваме си едно лаптопче. Карта. Да бе. Супер. Малко да направим гимнастика. Мале, викам си. Що коремо така ми такова, като котето ми мърка. Добре се тая. Сега тук капваме вкусно, от китайския си взехме и тръгваме. Така, хора, и потегляме, тъй като станат 9:40 вече. Какво? Потегляме. Ние нашата къща там горе, как се извисява над пътя. Казах ви, че не съм добър шофьор. Айде бе. Случайно супер малък скин от Майнкрафт. Така, аз мисля... Мале, това съм го забравил. Ужас. Жалека нож. Всъщност аз не знам тя къде е. Опа. Така, нищо де. Да си представим, че не е стало такова нещо. И сега по стандартния начин гасиме лампите. Само да си идем в стаята. Тя сигурно тя си отишла в стаята. Няма че какво да има. Не знам дали си отишла или не си отишла в стаята. Айде. Така, сега тя спи все още. Тук да си пишем в чата. Тук спим, да не ни е скучно. Или пък не спи. Продължаваме. Брат ми се обади.
Не, такова за закуска, чакай. Тук ще си попишем. Сега аз писах за море да ходиме и тя да видим какво ще ми каже. Аз казах, айде море. Да, верно. Верно през нощта това си писах. Леле. Вече забравих. Айде с хеликоптера ще идем до работа. Така да си намерим. Така искам. Как се кара това на телефон, бе? Че никога не съм го карал. Оставя. Много съм зле на телефон, хора. Казвам ви честно. О, бе, мати. Матито ми е тук в краката. Айде. И така, хора, тук спорим сега. Така де. Така, нищо, не обръщайте внимание, това, че съм даскал. То сега съм си в учителската стая, почивам си. Я да се направя на кафе. Така хора, аз минах през магазинчето, напазарувах храна. И сега я питам. Все още продължаваме да спорим, ама сега е голяма работа. Приятели сме си, спокойно. Така. Прибираме се. Къщи. Да, отворили ми всъщност. Чакайте да включим тук. И за вечеря ще сложа такова.
Така. Знаете ли, аз ще свършвам видеото до тук. И от мене чао, абонирайте се за канала, лайквайте и пишете в коментарите за следващите видеа какви да бъдат. А сега от мене чао!